Шофьори се оплакват от недобре направен ремонт на столичното Цариградско шосе. От Карибите се завърна част от екипа на Survivor. Първият истински мед. След основния ремонт на Цариградско шосе в София, отделни участъци имат неравности. За това признават и от фирмата изпълнител Пътища и съоръжения. Репортаж на Антон Хекимян и оператора Благой Момчилов. Те не се виждат с просто око, но ги има. Издава ги вълнообразната осева линия и полюшващите се задници на превозните средства. Подрусването от неравностите обаче се усеща най-добре, когато си в колата. Вълнистият асфалт не е на стар път, а на новата ремонтирана част на Цариградско шосе. Подмяната на настилката приключи 3 дни по-рано, но още на третия ден бабунките направиха впечатление на водачите. С колата добре се усеща. Класически неравности. Толкова добре известен на шофьорите. Така прави колата. В смисъл, не е нормално за нов асфалт да има такива вибрации. Не ми харесва. Смисъл като гладкост. Като има нещо, което не е направено както трябва, съвсем нормално е да го поиска потребителя, т.е. столичанина, да бъде оправено. И мисля, че това е разумният подход. Ремонтирането на ремонтираното шосе обаче щяло да става в отделни участъци. Според Димо Пипев, неравности има само около Орлов мост, защото тогава завалял проливен дъжд и той увредил още топлия асфалт. Ние обаче открихме бабунки почти по цялото ремонтирано трасе. Защо след като това е нова настилка, трябва да се преправя наново? Значи, как да ви отговоря на такъв подвеждащ въпрос? Значи, вие просто ме карате да кажа да, то не е така, както вие ми задавате въпрос. Аз бих отговорил по-скоро така. Нормално е, след като се направи ремонта, да се направи така наречения технически паспорт с неговото ниво и за неговата равност. Официална проверка за вълнистия асфалт все още не е направена, но след наше запитване от столичната община вече са поискали резултати за качеството на асфалта и каква е надлъжната равност. Ремонтът сега струва близо 1,5 милиона лева. Асфалтът, който е положен, е с дебелина около 5 см. Според специалисти, основният проблем е, че се налага нов върху стар асфалт, а това прави настилката още по-нестабилна. По повод репортажа на BTV, кметът Бойко Борисов нареди да се изследват проби от асфалта на Цариградско шосе, както и на всички новоизградени булеварди. Ако се установи отклонение от стандартите, за фирмите изпълнители ще има неустойки или ще бъдат задължени да извършват ремонта на ново за своя сметка, съобщиха от общината.